сега ще слушам видеото, само да изчакаме CJ. В гората ще приключим видеото. Няма да... Хайде! Нали? Айде! Айде ето тук до горичката и тази. Тук ми са такова нещо. Айде. Айде сега, чакай. Ела до мен. Като мен ела. Сега съм на така камера. Това беше... Чакай, трябва да си майним каските и броните. Сега се навиждат хората. Хората се навиждат, аз идвам от теб. Здравейте, това беше от нас и надявам се да ви е харесало видеото. Най-много на Теди Петрова и на Викито Петрова, на Пламенка и на всички. Абонирайте за този клип и чао!